14. Средното професионално техническо училище по машиностроене Средец София приема документи за учебната 1988-89 година. Кандидатите трябва да са софийски жители, завършили 8 клас и не по-възрастни от 17 години. Срокът на обучение е 3 годишен. Завършилите имат право да кандидатстват във всички учебни заведения. Специалностите, за които се набират ученици, са монтьор на кари и водач на моторно превозно средство категория Т, монтьор на машини, апарати, уреди и съоръжения и оператор на металорежещи машини. Документите се приемат на адрес в София, булевард Тотлебен 38, а допълнителна информация можете да получите на телефон 52 50 02. Градската потребителна кооперация Искра, град Нови Искър, откри днес след реконструкция Суперкоп в квартал Александър Войков. В магазина можете да намерите богат асортимент хранителни стоки, безалкохолни напитки, перилни препарати, домашни потреби, електроуреди, осветителни тела, дребна железария. Към Суперкопа има магазин за плодове и зеленчуци и магазин за риба и рибни консерви. Работното време е от 8 до 12 и от 16:30 до 20 часа. Почивен ден е неделя, а в понеделник работното време е от 15 часа. До Суперкопа можете да отидете с автобуси номера 26, 27 и 29, които тръгват от последната спирка на трамваи 11 и 12 на квартал Илиянци. Утре в представителството на Съветския технически център Автоекспорт, което се намира в сградата на сервис Дружба в столицата, ще бъде открита постоянна изложба на стоки за народно потребление. Те са производство на предприятията на Министерството на автомобилната промишленост на Съветския съюз. Изложени са автопринадлежности, детски играчки, градински сечива, битови уреди и съдове, железарски стоки и други. Изложбата е предназначена за специалисти и от интереса на нашите външно-търговски организации зависи дали тези стоки ще се появят на нашия пазар. Изложбата може да се посещава организирано след предварителна заявка на телефон 79 85 10. Поради големия интерес, проявен към организираната екологична бригада, организирана от Общинския комитет на Комсомола, община Витоша, в Народен парк Витоша, записването за втора смяна ще продължи до 29 юли на телефон 57 46 96. Сборният пункт за желаящите да участват в нея е на 1 август от 9 часа в двора на второ единно средно политехническо училище Академик Емилиан Станев на спирка Овча купел. Централният комитет на Комсомола обявява национална младежка кампания за солидарност с Никарагуа. Целта е да се наберат средства за построяване на училище в столицата Манагуа. За съобщения за значими трудови акции можете да използвате телефон 44 08 29 и телекса на Централния комитет на Комсомола 230 336, а събраните средства да се привеждат по тази банкова сметка. До 29 юли продължават предпремиерните прожекции на филма от Съединените американски щати "Кое е това момиче?". Режисьор е Джеймс Фоли, а главната роля се изпълнява от естрадната певица Мадона. Билети можете да намерите на касата на Кино София. А на 29 юли, петък, в летния театър в Парка на свободата от 21 часа е концертът на вокално-инструментална група "Фактор". Билети можете да си купите от касата на булевард Руски номер 2 в столицата. С тебе как ще разговарям пак, кога порасна чак до горния праг, до горния праг. До вчера ти танцува рок-н-рол, а днес, уви, играеш баскетбол.
Налага се да направя и още едно уточнение. Информацията, която ви дадахме за трите селища, включени в Националната автоматизирана телефонна система, е неточна. Така я получихме от Асоциация съобщения. Можете да си запишете верните кодове на Созопол 05514, Приморско 05561 и Поморие 0596. Много зрители се интересуват как най-бързо могат да получат информация за разписанието на БГА Балкан. Ще ви посочим адресите на бюрата на авиокомпания Балкан в Северното ни Черноморие. Във Варна двете бюра се намират на ъгъла на булевард Ленин и улица Христо Кабакчиев. Работното им време е от 7:30 до 19:30, а в събота от 8 до 16. Телефоните за информация са 22 29 48 и 22 54 08. На Златни пясъци бюрото на Балкан се намира в информационния център Морско казино, а работното време е само в делнични дни от 8:30 до 17:30 часа. Телефонът за справки е 85 59 97. В курорта Албена работното време е всеки делничен ден от 8 до 17 часа, а телефонът 28 34. В Тулбохин бюрото на Балкан се намира до хотел Добруджа. Информация можете да се получи всеки ден от 7:30 до 19:30, в събота от 8 до 16. Неделя е почивен ден, а телефонът за справки е 2 44 32. Столичното бюро за туризъм Пирин организира за първи път екскурзия до Шри-Ланка по новооткритата линия на авиокомпания Балкан София-Коломбо. Пътуването е от 5 септември за 10 дни. Цената на екскурзията е 1694 лева, включително $70 частни пари. Справки и записвания можете да направите в бюрото на булевард Александър Стамболийски номер 30, а телефонът за справки е 87 05 79. Това беше последното съобщение тази вечер. Довиждане до утре в 10:20. Малки приятели, ето какво можете да гледате утре. 37-38 епизод на анимационния филм Синдбад мореплавателя очаквайте от 10 часа и 30 минути и от 18:10. От 10 часа и 55 минути ще ви предложим предаването с палитрата на Стария град. От 17:30 мюзикъла Момчето, от което вдигнаха ръце. Седми епизод на анимационния филм Искам да знам е от 19:40. А от 19:50 трети епизод на филмчето Зайчето с карираните уши.